Моята тема е свързана с развитието на музеите в малките градове в страната, като по-конкретно ще се спра на исторически музей град Дулово. Тъй като разполагаме със сравнително ограничено време, то ще представя моя доклад в синтезиран вид. На първо място искам да отбележа, че през годините страната е изградена добре развита мрежа от музеи. В случая основно ще се спрем на мрежата от обществени музеи, които биват съобразно начина им на създаване и възложени функции. Те биват национални, регионални, общински и местни. По своя характер те биват исторически, археологически, етнографски, природонаучни. Също така имаме и музеи в класическия им вид с музейни експозиции, разположени в обособен сграден фонд, както и такива на открито. Паркова среда, примерно. Специфичен вид представляват и множеството къщи-музеи, които се намират в голяма част от населените места и обикновено са част от обединена структура на музеи. Също така интерес представляват и множеството музейни колекции, които са разположени и са част от народните читалища. По своята същност, те представляват общо исторически музеи с обособени в тях и краеведски отдели. Повечето общините в страната поддържат различни по големина и обхват музеи, често обединени с художествени галерии в едно цяло. По същество, те заедно с музейните колекции в читалищата са гръбнака на читалищната мрежа и у нас. На този принцип е изграден и музей в град Дулово, на който спира вниманието си. Историческият музей в Дулово е сравнително нов. За разлика от множеството подобни, той е създаден през 1998 година. Разположен е в самостоятелна сграда, която пред годините е преустроявана и прогодена да отговаря на изискванията за музей. Има обособени три отдела, т.е. е структуриран в класическия вид – археология, етнография, нова и съвременна история. В рамките на музея има разкрита самостоятелна художествена галерия, което прави музей от смесен тип – исторически с галерия към него. В експозициите на музея има над 3000 артефакта, които разкриват миналото на региона от повече от 5000 години преди новата ера, от античността, тракийския период, средновековието и до наши дни. Именно това разнообразие на историческата картина привлича посетители, предимно ученици, както и гости на Дулово. Те остават изненадани, че регионът има такова богато минало. Интерес представлява отдел археология, в който се съхраняват най-много предмети. Най-интересни са сребърните монети, тетрадрахми на Александър Македонски, скитски пръстени и накити от 4 век преди Христа. Артефакти, керамика, накити, монети, костени изделия и железни инструменти. От 4 средновековни крепости от Дулския край. Особено интересни са обектите, намерени в двете крепости Картал-Кале, Орла крепост и Аязното до село Руйно. Двете крепости са били проучени съвместно с археолози студенти от Тараклийския университет в Молдова. Там са открити камък от крепостната стена с старобългарски сграфито, знаци на рода Дулу, византийска златна монета, форе, костени инструменти и други. От същия район е уловен амулет от 10 век срещу болестта Трескавица. В района на близко разположеното село Руйно е открит старобългарски меч, който след първоначално е бил в музея, но днес се намира в експозицията на Националния исторически музей в София. В отдел етнография са разположени оригинални експонати, които разкриват поминъка на местното население. С автентични материали е подредена стая, представяща ежедневен живот на хората. Майсторството и трудолюбието на местните жени показва залата на домашното такачество и предачество. Красотата на традиционните носии и шевици се вижда в залата на мъжкото и женско облекло. Подобаващо са представени обичаите и празниците Коледа, Сурваки, Великден, Шакер Байрам и Курбан Байрам. Голяма част от материалите, експонирани в отдел етнография, са събирани от читалищата в общината. Експозицията на новата и съвременна история проследява с документален и снимков материал събитията от края на 19 и началото на 20 век. През 1903-1904 година в Дулово излиза вестник Пробуждане, в който са публикувани остри критични материали срещу закриването на втората тогава по големина
Акадаларска селска околия и княжество България. През Балканската, Първата и Втората световна войни от нашия край загиват 70 бойци. За увековечаване на тяхната памет в центъра на Дулово издигнат паметник с изписани техните имена. Към музея има и постоянен фонд на художествена галерия с картини, живопис, графика, скулптура и пластика от местни автори от Североизточна България. Малко галерии в страната разполагат с произведения на известния скулптор Вежди Рашидов и графика Захари Каменов. Дулският музей има две пластики на Вежди Рашидов и три графики на Каменов, които са в основата на създадената колекция от произведения на изобразителното и пластичното изкуство. Макар и с неголям капацитет, но от началото на съществуване на исторически музей Дулово е домакин на над 50 изложби от най-различен характер – исторически, художествени, етнографски, юбилейни и други. Какво отличава този музей тип музей от типа музеи? Какъвто е Дулски от тези разположени в областните центрове, т.е. регионалните, както и от националните музеи? На първо място това е общински музей. Той се финансира изцяло от бюджета на общината. От настоящата година е предвидено финансирането да се осъществява и на смесен принцип, като музей е включен в системата на делегираните от държавата дейности и ще бъде субсидиран. На второ място музей е с подчертано краеведски тип характер. Основно в него са събрани експонати от региона, както и такива, които представляват локализирания бит на местното население. За разлика от по-големите музеи, малките общински не разполагат с достатъчно персонал. Често той, както и в случая, се състои от двама до трима специалисти, които освен издирвателската и проучвателска дейност, са натоварени да извършат и екскурзоводски тип дейности, както и такива под подготовка на представения и различен тип участия в обществени и културен живот на населеното място. На трето място е нужно да се отбележи, че съобразно законодателството не се прави разлика по отношение на това даден музей в какво населено място е разположен. От една страна това благоприятства на развитието на музеите от всякакъв тип на различните места в страната. Но в същото време се получава и разлика, която е породена от възможностите на съответната община, предвидени за издръжка на музея. Предвид ограничените средства, този тип музеи сравнително трудно могат да обновяват колекциите си. В повечето случаи те разчитат на такива, които са изградени преди години и в момента единствено се поддържат. Нови експонати постъпват само в случаите, когато на терен в близко разположени археологически обекти се осъществяват разкопки и проучвания. Също така при евентуалното преотстъпване на предмети от други музеи в страната или дарения. Дарения се правят също и на етнографски предмети, а рядко и на произведения на изобразителното и приложно изкуство. За съжаление, музеите с художествени галерии от този тип не разполагат със средства, за да правят откупки и да обновяват по този начин колекциите си. Предвид спецификата си като единствени културни институции с подобна характеристика в малките места, този тип музеи са натоварени със съществени образователни функции. Както и в големите музеи, така и тук се провеждат серии от уроци, изнасят се беседи, осъществяват се срещи с историци или други обществени личности. Това ги прави в съществено и значимо място, което неотменно присъства в дейността си в културния живот на съответната община. Тези музеи са част от системата по опазване, съхраняване и популяризиране на културното наследство на страната ни, поради което се нуждаят от особена грижа от местните власти. Посочените до тук отделни специфики и моменти само набелязват ситуацията, в която се развиват повечето музеи в страната. Макар и често поставени в доста сложни условия на развитие, музеите в малките населени места са призвани да работят за опазване и закрила на културното наследство на региона, където са създадени да реализират на потенциала му като ресурс за устойчиво, икономическо, териториално и социално развитие на живот. Това е свързано с полагане на усилия на местно и национално ниво
за повишаване капацитета и възможността на музеите да работят и в новите условия на развитие, както и да продължат да се изграждат и развиват като опора на големите и специализирани музеи в страната. Това е за кратко и повече целият доклад. Благодаря ви за вниманието.